Най-ръкият клас, винаги тренди, винаги в час. За купонката се чуе, това сме ние. Най-якият клас, толкова луди няма като нас. Чуе ли звънец да бие, първи излизаме ние. И сега! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Най-якият клас, тръгнете един винаги в час. След купонката се чуе, това сме ние.